Здравейте, скъпи слушатели на подкаста на TEDx Увекинт. Тук сме Кари и Леда, които сме част от екипа на тази годишния TEDx Увекинт. Като за начало ще ви разкажем какво е TED събитие, какво е TEDx събитие, каква е разликата между двете. И след това ще ви разкажем за процеса, по който организираме събитието. Да, ние всъщност сме общо четири момичета, които организираме това събитие. Освен мен и Кари, също и Димана и Ванеса. Ние сме от 11-ти клас и се запалихме по TEDx събитията от това, че аз, Димана и Кари бяхме доброволци на TEDx София, което е всъщност най-голямото TEDx събитие в България. И оттам много ни хареса идеята на TED като цяло и ни беше много интересно как всъщност се организира тези събития. И ние решихме да направим TED като част от CAS, което е... CAS е част от IBDP програмата, нали, съкращението CAS стои за Creativity, Activity and Service. Ние искахме да вкараме TED-а като от част от сервис, частта на CAS. И това беше по-скоро до голяма степен като оправдание да го направим, защото ние искаме да си организираме собствен TED от много време. Още може би след първия ни TEDx София през 2016-та. Всъщност да обясним какво точно е TED събитие. TED е съкращение на Technology, Entertainment и Design. А тази организация се занимава с разпространението на идеи, които си заслужават да бъдат споделени, и мисията на тази организация е да създаде една глобална общност, която приветства хора с всякакви интереси и култури и да се придобият по-дълбоки знания за заобикалящия ни свят. Постига тази своя мисия чрез така наречените TED събития. А пък TEDx събитие е събитие, което спазва всички лицензии на организацията TED, но се организира изцяло на доброволен принцип и е в някаква определена общност, на някакво определено място, както в нашия случай е, нали, към училище. Всъщност, нашето събитие, пълното му име е TEDx Youth at Увекинт, тъй като Youth събитията на TED са организирани от или за млади хора и таргетират най-често тях, по-младите хора. Сега ще ви разкажа малко за самия процес на организация. Като в началото, когато всичко решихме, че ще се захванем с това, започна всичко с едно много-много дълго изчитане на абсолютно всички правила на TEDx, които наистина са много и ние всяка ги изчета по поне три пъти, за да може да сме сигурни, че ще спазим абсолютно всичко, тъй като могат да ни отнемат лиценза много лесно при неспазване на правилата. Да, беше доста труден като цял процес, тъй като нито една от нас четирите нямаше никакъв опит преди това в организиране на събитие. Камо ли TEDx събитие, което е всъщност все пак си е голямо начинание и... Тук е момента да благодарим на Деси Бошнакова за това, че при абсолютно всеки тъп въпрос беше до нас, за да ни го отговори и да ни каже, че всичко е наред и ще се справим. Да, тя е организаторката на TEDx София. За Да. тези, които не знаят. След като го прочетохме и кандидатствахме за лиценз, бяхме много щастливи, когато ни одобриха. Но и тогава започна и истинската работа. Да, може би първото ни по-голямо такова начинание беше намирането на зала, защото много бързахме още в началото да запазим самото място, защото всички зали, най-вече около юни месец, когато е нашето събитие, много бързо се заемат с разни събития и заради това първо към това се стремяхме. В началото гледахме много зали, но когато отидохме в Гьоте институт и там ни показаха залата, бяхме изключително доволни и така започна нашето партньорство с Гьоте институт, където ще се проведе нашето събитие на 15 юни.
Да, и това ни беше, може би, първия по-голям успех. И оттам почна, всъщност, мисля... Избирането на лектори, което е, може би, най-важната част. Което, всъщност, започна успоредно с избирането на зала, но тъй като е много по-дълъг процес, защото са много лектори, половината отказват, по-другата половина не могат точно на тази дата, разместване на дати, за да може, ако искаме някой определен лектор... И избирането на лектори беше, може би, най-трудната ни задача, също заедно с спонсорите, може би. Да, но с спонсорите получихме много, бих казала, доста голяма подкрепа от училището. Да, с спонсорите получихме много голяма подкрепа от училището ни, от преподавателите ни, най-много от Глика и Деси, за което много им благодарим. Освен тези неща, има и много други малки задачи, които всъщност не подозирахме, че ще бъдат толкова трудни и дълги за правене, като намиране на рекламни материали, правене на стикери за чантите, които даваме, избирането на самите чанти, брандиране на, на химикалки, да, буквите, които трябва да бъдат на сцената. Тези малки неща, трудни, да. Които всъщност наистина в началото си мислехме, че ще са ни най-малкият проблем, определено се оказаха доста по-трудни, по-скоро просто по-време заемащи. Като цяло организацията наистина беше доста трудна и доста се озорихме, но си трудна в крайна сметка. Казваме беше, но всъщност тя ще тече в пълна сила. Да, в най-пълната сила. Също нещо, което забравихме да споменем преди това, че всяко TEDx събитие си има тема. Темата на нашето събитие е I Dare You или предизвикваме или предизвикваме. Това означава в общи линии, че всяка една от лекциите, които ще бъдат на събитието, е концентрирана в този контекст за предизвикателството, защото смятаме, че предизвикателствата са много важни за развитието на младите хора. Да, общо всички лектори ще представят своето собствено предизвикателство през техния опит, през тяхната област и интересите им. Стефан Касев е първият лектор, който обявихме и всъщност е и един от първите, с които се свързахме. Той е убеден в това, че историите са зад всеки ъгъл и е редовен участник в Лига на разказвачите. Също така е и гид-доброволец за София Green Tour и е голяма част от екипа на Мозейко. Той е само един от нашите 8 лектори. И ако дори малко ви е станало интересно за какво ще ви разкаже той и какво е неговото предизвикателство, заповядайте на 15 юни в Гьоте институт, за да разберете. Да, много ще се радваме да има колкото се може повече хора от Увекин, защото все пак това е институцията, към която създадохме това събитие. Повече за останалите лектори можете да видите на нашата Facebook страница, също така в Instagram, на TEDx Увекинт. Заповядайте, очакваме ви!